Председателят на Търговско-промишлената палата в Благоевград Ромео Шатев и президентът на Абхазската търговско-промишлена палата Генадий Гагулия подписаха двустранно споразумение за сътрудничество. В рамките на 3 дни официалната делегация от Абхазия бе на посещение в областния център на Пиринско и успя да се запознае с икономическите отрасли, които се развиват в Югозападна България и които представляват интерес за бившата Съветска република. Нашият интерес е към цялата икономическа система в Благоевград. Надявам се, че придобитата информация ще бъде добро начало на силни взаимоотношения, като създаването на съвместни предприятия. Нашата основна цел е търговията. Генадий Гагулия на 2 пъти е бил министър-председател на Абхазия. За първи път заема поста през 1995 година. През 2002 отново сяда на министър-председателското кресло. От 2004 година до днес Гагулия е президент на Абхазската търговско-промишлена палата. Много български туристи почиваха в Абхазия през ерата на Съветския съюз. Сега ние искаме да възстановим загубената връзка и контакти. Основната цел на посещението на абхазската делегация е изграждането на силни двустранни отношения с Благоевград. Делегатите се надяват в най-близко бъдеще да бъде създадено съвместно българо-абхазско предприятие. В първа очередь нас интересует перерабатывающая промышленность, опит работи перерабатывающей промышленности. На първо място е преработвателната промишленост. Ние разработваме проекти за развитие на субтропическите култури, но се нуждаем от технология. Отбелязваме много загуби заради липса на производствения сектор. Също така основно се интересуваме от търговия на екзотични продукти. Это те же мандарины, это те же хурма, это инжир, фиохоа. И нужны нови технологии. Много плодове, които растат в Абхазия, са екзотични не само за България, но и за цяла Европа. Всяка година там се събира реколта от около 50 000 тона, 10-15% от която се разваля заради липсата на преработвателна технология. Именно такава технология се търси в България.